кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Според данните, предоставени още вчера от община Петрич, най-много са отсъстващите тази седмица ученици и учители в средно училище Никола Въпцаров, което е и най-голямото в областта. Директорът Живко Тулевски изразява тревога от ситуацията, в която продължава да нараства броят на учителите и учениците под карантина. Опцията за заместващи педагози в пенсионна възраст е неприложима, защото средата в училище е рискова, подчерта в отговор на наши въпроси Живко Тулевски. Моментната картина за средно училище Никола Въпцаров той очерта с конкретни цифри. В момента от 917 ученика, колкото е бройката на нашето училище, към вчерашна дата имаме 11 карантинирани паралелки. Върна се една днес сутринта, значи сега в момента имаме 10 карантинирани паралелки. Имаме малко над 200 отсъстващи ученици по други причини. Това означава едно 45% някъде, грубо казано. В момента не са в училище. Имаме 17 болни учители с COVID и по други причини, които не са в училище. Трудно е. Не можем да организираме всички часове на учениците. Стараем се колкото можем. Върви синхронно обучение едновременно с провеждането на учебните занятия. Е включено и устройство, с което се работи с децата, които се обучават от разстояние в електронна среда. Трудничко е. Да се надяваме, че това, което общината искат от РЕЗИ и РУО. Аз щях да ви питам, това ли е оптималният и уместният вариант в момента? За мен и за всеки най-оптималният вариант е да всички деца да бъдат в училище и да си ги обучаваме тук. Но в момента, както вървят нещата, в някои паралелки има по 7-8 деца, има и паралелки, от които между другото няма отсъстващи. Двойно обучение не може да бъде качествено и с пред лаптопа, и пред черната дъска, в класната стая. Така че може би този вариант от 5 до 12 клас да бъдат една седмица онлайн, и ако се изпълни това, което министъра говори в последно време, да се даде една седмица, то не е цяла седмица, те са 4 допълнителни дни, защото единия ден си е планиран като междусрочна ваканция, да се надяваме, че ще се решат нещата. Но ситуацията е тревожна. Страшно много заболели, страшно много отсъстващи по други причини, страх, вие казвате, дали можем да уплътним часовете. Нито един пенсиониран учител до сега не е изявил желание да се върне в училище и справо хората ги е страх. Господин Тулевски, от щадящите тестове, с които веднъж седмично се изследват учениците, имате ли случай на положителни резултати или всички отсъстващи са потвърдени извън тези тестове? Различно имаме. 7-8 теста имаме, които са положителни, от тях 2 излязоха защото резултата е при лабораторно изследване, 2 излязоха отрицателно и се потвърждават, но малко излизат като процент, повече излизат извън от лабораториите. Идентична с тази в средно училище Никола Въпцаров е ситуацията и в другите учебни заведения, като в челните места в Петрич по отсъстващи ученици и учители влизат още трето основно училище Гоце Делчев и четвърто основно училище Христо Смирненски. От гимназиите най-тревожна е обстановката в професионалните гимназии, професор доктор Асен Златаров и Юрий Гагарин, където отсъстват вече между 21 и 28% от учителите. Припомняме, че вчера общинският оперативен щаб изпрати писмо с анализ на данните в подкрепа на искане да бъде разрешено преминаването в онлайн обучение на учениците от 5 до 12 клас в Петричка община, при които се отчита и по-високият процент заболели. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.